Обучението на студентите от Аграрния факултет е в изпълнение на проект, осъществяван съвместно с Фондация за биологично земеделие Биоселена и иновационна Норвегия. Темата на проекта е енергийна ефективност и по-добро качество на млякото в българските ферми. Организаторите на обучението по програмата канят студенти от 3, 4 и 5 курс за дочно обучение на специалностите зооинженерство, аграрно инженерство и екология и опазване на околната среда в Аграрния факултет да се включат в проекта за повишаване на квалификацията си. На лекциите могат да присъстват и всички, които проявяват интерес към приложението на възобновяемите енергийни източници в животновътството.